Yeah, look at that. Word. What a lift. Stunning lift there from Alexandre Grigoryan. A second attempt, 111. He is happy. Straight from fifth to first. Yeah. And bumps Elici out of the medals. That is a brutal, that is a fantastic lift. She has an that attempt left. There's two lifts left. Each one's going to determine who's in first. Yep. Currently, the lifter on the screen, Grigoryan, is in the lead now with that 111 clean and jerk. Ludovica Delia has to make this to retake the lead. Grigoryan will need 115. That's going to push her so far. Oh, yeah. This is a huge battle. Yeah, she has to make this lift to force Grigoryan to an unmakeable lift. You know, the future of the European 55 is bright. It's the two juniors. Yeah. In first and second. 111. Ludovica Delia. Yeah, we're over double body weight. Takes her time setting it up. Wow. Big pull. Can she get up? It's a great stand. It's a tough grind on the way up. She's got a powerful jerk. Can she make it? Look at that lift. Oh, my word. She's got to fight with it. She's got to hold it. Yeah, there we go. Oh, my gosh. Look at that. It's a personal best in the clean and jerk and total for her. Holy cow. That is an incredible lift. Team Italy may well have a new European champion on the women's side. What a fight. They've won before. Julian Perry, the last Italian woman to win the European Championships 2 years ago, and very possible that Ludovica has done it for them once again. Well, Grigoryan's calling for the lift she needs, 115. Yeah. This is a huge lift. I mean, if anyone can do it, it has to be this athlete. The way that that second attempt at 111 moved, she has ample strength. Can she put it together? Ooh, stop it nice. 115. This would be for the win. This is enormous. Left. 3 kilos over her best, 112 she's made before. Alexandre Grigoryan. Oh, look at the clean. All the way to the bottom. Does she get it? She started smiling. Can she hold it? Oh my lord. She can. Absolutely. Look at that lift. What an incredible finish. What an end. The battle back and forth to the last lift. This session only got better. It got more and more exciting as it went on. The two juniors, absolutely astonishing competition. Fantastic stuff. The gold to Armenia, Alexandra Grigoryan, 81-115. She only made one snatch. She placed seventh in the snatch, but 3 for 3. Strong leg, solid jerk. She gets the gold. Yeah. Ludovica Delia from Italy, the other junior. He takes the silver medal, 195. And bronze to Norway. Bala, 86-104. Runner-up. Extraordinary. Joku Elici from Turkey, 85-105. 190. What a session. Yeah, absolutely phenomenal ending. Yeah. Buried that squat jerk. You know, it's always fun when you see, you know, there's a few misses and then suddenly the final, what, four clean and jerks between those two, they're all mixed. Oh, yeah. And they just put. Эти гримом.
Ще време да почна да гранди, да не му пуска. Човек му гера само един трябва вайпер. О, да проме снайпер мид. Двадесет и пет. Да? Ама чака. Добавя да се държах тук. Three-point attempts per game over his career, where it gets even season at years in his 21st season, who still remains a one of one. Here is a chart tracking LeBron's three-point percentage throughout his career, starting his career at an abysmal 29% from three and somehow peaking this season in year 21 at 41%. But here's where it gets even crazier. Here are LeBron's three-point attempts per game over his career. So he's not only shooting better from long range this season than he ever has in his career, he's also shooting more threes than he did for the majority of his career. In fact, this season, LeBron is one of just 14 players who is attempting at least 5.5 threes a game and shooting at least 40% from long range, essentially making the 6'9", 250-pound power forward one of the league's most valuable three-point shooters. But LeBron is also one of just 5 players to attempt at least 8 shots a game from within 5 feet of the basket while shooting at least 65% from that distance, making him one of the best interior scorers in the league as well. These two ends of the scoring spectrum do not mix. Players are either in one category or they're in the other, but LeBron has found a way to sneak into both. Now, here are those same 13 three-point shooters and where they land on a graph of league-wide three-point shooting. And here are those 4 other interior scorers who land on a graph of interior scoring. Слушам, брат, съжалявам. Казваш нещо, но не чувам. Аз не чувам. Ларни, ларни. Аз парни. Сейф лейна ми е девочка. 5 ранга. Прах. Ранга. Кода. Да, има лойк. Пиче е кола. Микс плейн в бър. Има. Еди, кой си го бър? Жо, това не се оправи това бък. Не вижда. Той да ги пипна пак. И дали би да има някакъв стоек. О, хел, yes.
like the 30 seconds to showtime. Тук от другата страна. Парни. Why not? Yes. And here we go. Yes. Shoot, Jagam. Shoot. Barely. No, no shot. Hey. I almost feel bad. Barman, go man, go for those buram with the mini. Stenok. Имам първиля обратно, ме притеснява. Идеално. Да оцели. И аз трябва да умра, няма как. Да ма гониш, бе. Няма проблеми, но това нещо. Айде, ти здрав. Аз ме съвлях.
Не бокра много добре. Няма проблеми, брат. Аз ще таковам. Не, не трябва да го удреш. Ли му куриера? Не мога. Някак ще умреш. Не, слабия ми саппорта, брат. Ама ще го. То няма една брат, па момче. Типи, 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 плиз, блядь. Пах ти, бро, увич, човек, аз нямам повече мана. Нямам демиш, нямам нищо повече, брат. То няма демиш, няма мана и той няма нищо, брат. Ах, ти мизерен, ти игри. Снало ми е да съм най-слабия. Взема и тъй на един маната. Той няма мана, брат. Цъкам на другия. И той няма мана, брат. Виж ги. Ах, ти е мизерен, ти, брат, честно. Да, брат.
Следващия мачалник. Стой 20 секунд, трябва да го бъдаме. Какъв вънгал? Хил? Давайте убивам парня. Feel bad. Това нещо е много бързо. Аз ще бегам, бате, че е много крипа, кой е на смърт, пилка бе по-бързо от мене, брат, той. Всичко е по-бързо от мене, стига, бе! Пих си блинка преди това, бате, това е по-бързо. Top towers hurt and back. Yes. Oh, hell.
бликне настрани. Куриера ми е мъртъв. Това успяха да го убият. Ме умрява и тука с, два, с лардове си правят предмите. Браво. Се е купил то. Няма, Саш дай бакни с малко. Бля, бак, брата. Нямам такова, брат, няма как. Шарт. Много пари имах, брат. Той глупости. Каля, брат, у ним. Тига, так рейнджа е, брат. Що е, брат? Истина, так рейнджа. Аз съм сикнал с толкова малко. Аз съм сикнал там да атакувам, брат. Той. Why not? Oh, hell yes. Oh, yes. That felt weird like a bit. Growling. Your mid tower's coming apart. На вакере гоним парня. Tower's done for. I go like the devil. Your mid tower ain't doing too well. Forward. Your mid tower's in a bit of a bind. Radiant structures must have been fortified. Yes. Hate to be your mid tower right about now. Fun. It's okay. A little help. Bad news about your mid tower.
mid tower's coming apart. We draw them by back. Ай, сега това вече може да го приключите, ако искате. He weak. Go, man. Дама Уивера избяга, баце. 12 wards. Парни, не фидим, пожалуйста. Yes. Unfeed, please. Не трябваше. Не трябваше, аз не знам, не трябваше така. Аз забравям, брат, че са много бавнички тия. Трябва малко по-чиво да го карам. Те не мога да ги довърша, аз трябва да ги довърша много. Аз го ударям с деймича, ама той не може да го уби, брат. Добре. Трябва да кажи, уе, брат. Естиш. Бек, плиз. Трябва да им диспел с това нещо, ма нямам. Даре, умри куче. Сармлет.
Те са много слабия, брат. Аз направо трагичен. Аз не мога да си го представя да спечелим по този начин. Аз умирам от на Warlock-а мизерията, бате. И нямам контра. Контра спа нещо. Трябва ми диспел. Кой да диспела, брат? Ари, бе! Fucking hell, mate! Правни клип, ще брат, ако умре. Ти най-слабия, брат, ето убиха се на магия, бе. Не би трябва да му отбива. Ти го бъде, брат. Глимър? Sword stuff. Sword stuff Варц, плиз. Глед какво става, 4 сентри, с едно сентри брат, 4 махам. 4 варда баце. Да, парни. Ти се качва от тази страна тук. Бек. Oh.
Так, стоп. Can't improve until you make mistakes. Ain't a good time for your bobby rag and bottom rags. Not you. Possible to win game. Win game. А, убил го този смешник, брат. Къде има ти войн? Защо ме телепортира там, ой, човек? Ето, брат, им казвам, че не е. Пейч ли е, брат? Що хвърля, брат, на живота? Набрал съм потресен от живота, разбираш ли? Как да спечеля тази игра? Какво трябва да направя, брат? Аз това не мога да се обясня. Тя умира по най-тъпия начин, разбираш ли? 13! Дете ми е керито! 13! Той не че тяхния не е 8-6, брат. Убил е сапорти. Убиеца на сапорти, брат. Те да мразят сърбите, брат. Най-слабия, брат. Няма такъв, разбираш ли. 9-13, брат, с невидимия герой. Купиха му един дъст и ГГ, разбираш ли. Он пуска дъст, той направо директно влиза в него. И ГГ. Той нищо може да направи, бъде. Разпускат му дъст и край. Той е... убеден. Какво съм аз? 5. Втори Леон. Леон няма. Сто меден чекирал, кога да играя. Ще пробвам Венч. Венч е чил с какъв герой, брат. Стоиш отзади, спрай, спускай с това фърлеста, не бягаш. Ще повече. Леона има 200 магии, трябва да се фърлят. Фърлям, стане и бягам в права линия.
Йо с Вардър, брат. Ранни много. Вера, какво хване, брат, работа е добре. Имаме възможност да го направим. Армор, брат, ти е мъж. Enemy is crushed and our victory assured. 30 seconds to go. This one's in the bag. Те брат от зад не минават, брат, някакви много странни неща се случват. Server. My sentiments precisely. Vengeance flies beside me. Промо от разбрако в тази игра, брат. Някакви мега хаотично се движат им чувството, брат. As you wish. Hey, weed, brat. The Radiant Courier didn't make it. Denied. Oh no. Ти се биш, брат! Аз забравих, той няма един спел, брат. Не можеш на центре.
Тежко. О, наоборот. Так, как он? As you wish. Не, защо? Той няма първа! Той няма ескейп! Не знам как се играе този герой, баце. Той няма ескейп, няма нищо е, брат. Ти нямаш нищо е, маняк. Ти е умрели герой, брат. Безполезен, разбираш, абсолютно безполезен. Той не може да защитава, брат. Аз не го искам да ми помага, брат. Искам да го паза, брат, плюс 30-та. Нямам. Каникс. Искам просто да чувам от заря, ама то някак да стане, брат. Той има 700 хъпа, то се изроти по-бърз от мене. Кой спелове има? Кой човек влезна в браш?
infantry. Еще да могу на support, help me advance, help me advance, please. Let me advance, sir. Something bad happened to the Radiant's courier. Yes. Брат, это как часовницы, брат, честно. Man, help me, please, help me, man. Fuck off! Прямо у меня герой не мой да го играеш. Покара те да си губя. Добре, братко. Vengeance flies beside me. Almost feel bad for your top tower. I fly. Radiance toughened up their structures. Your top tower's hurting. It's a troublesome scene, to be sure. My sentiments precisely. No, brat. I have no dark. No, brat, in fact, creep. Начнем сейчас так. Вау, 6 левел, смятай.
Аз сега стои отзад, брат, аз само стои отзад. Еди Уордон, това е. Беше маняк. Мъртвец. Що? Това не разбирам, защо, брат? Your top tower's getting all banged up. Защо няма фишън тука, бе, брат? Чута, защото се става мизерия на гърба. Боя до смърт. Да ползваш танго, ползвай, аз имам много. Да намажем брат от. Значи му движен тук някъде. Вариант е рандом да сме оцелили, слава съмнително.
Пол стик даже. Предъзвично правя това едни пол се пръснаха. Точно тук имаме с финалата. Ой! Не го добърши, ей, цигарин. Ама стигна толкова бързо, брат, той това пърчи прав в картата. Check your bottom tower. That's four in a row. Two down. The other fella's aiming to wreck your bottom tower. Very well. Your bottom tower's toast. My sentiments precise. Your bottom tower's in a tight spot. Vengeance flies beside me. Yes. To battle. Oi, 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 oi. Tá muito alto, brother. Let
my vengeance soar. I am here. My sentiments precisely. With a vengeance. Faster. Добре. Добре. Four stuff. Пикня пак умрял, бе, брат. Къде е, Vengeance flies beside.
Damage. Double damage. Tower heroes ain't doing so good. Top tower. They won't soon forget this. Стрегна, брат. Като игра с такива в моят отбор, брат, те са фулбил от, с мюрнири и с глупости, ланшотват керетата, брат. Като играй в моят отбор, брат, 0-9-5. What the fuck is this? Фарми е бутил дупе. Back. Това за този смешник, че той ще ми вали играта. The other fellas aiming to wreck your bottom tower. Faster. Your bottom tower ain't long for this world. Thank you.
My sentiments precisely. Аз съм втори номер, брат, аз съм теб. Не спирам много удобно. Не става. Е, бумеранг. Бумеранг е циганин. Бумеранг. Даже не знам, ако предел умрел предмет. Не да го прочета. 20 movement solving, coming spell damage, 20% mark duration, 7 секунди. Някакво комбо, брат, са прави с този смет. Мрълата катерица, бако!
трябваше го оставя да пукне, брат. Брях заради него, брат. Убима Phantom Assassin заради него. What? What? Мулата направи си някакъв предмет да става, брат. Прави се тъпоти и се безполезен. Go finish, go finish, Baganash. My sentiments be sad. So many of you go, oh, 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 okay. Nothing left of the other fellow.
Yay! I enjoy doing this. Leaving gives me pleasure to die. Но ма кефи, брат, да ме изсипват. Интересно ми, какво ли случва, Данк, ще играе с аксеса D&D? Живота му е критикал с аксеса. Колко станаха игрите? 11, брат. What the fuck? Ами да, 5 плюс. 6 е 11, ма лойка. Без ли? Или загубих умъра? 3025, 3027, 2 умъра отгоре. Grinding, мой повече брат, така изглежда в нея. Панна. Та панна, брат.
No. Ау. Чудеса. Да, да. Чудеса. Да. Заребих се. Играх Vengeful Spirit. И стоя зад един морфлинг, брат, и само с вапвам, нищо друго не правя. Цяла игра умирам, брат, за да мой той да живее. Свършва играта и пише I enjoy dying, that's why I play Vang. Той пише в който мъжка. Коман. Enjoy dying. Ви паднахте ли бихте? Бихме, ама то беше човек накрая. Бах ти файта, брат. Купуват се и влизат. Имаха Йо и Йото ги телепортира да събият, брат. Сол купува се, направо влиза с телепорта и връща един. Те са имали Тинкер, как са паднали, те си зародиваш. Не знам, брат, направо беше чудо. Аз Тинкера по едно време много се изнервих, брат. Вече, защото те наистина много набиеха и свапа ми не помагаше дефанзивно и накрая реших да свапвам Тинкера. Свапна Тинкера с рад на файта и то умира. Свардара с мъка бъл за къвко има от някой бътърфлайн има. Не знам, има ще бътърфлайн, бъдто това. Аз като... Между за малко загубим играта заради... Мортрет с рева на сборч, лили-лили. Лили, ако беше с башар и дезолатор и шарт, лили-лили-лили. Брат, ще ехата на изсипят, ама той някакви тъпи предмети си прави, няма? Дерева на сброд за кубом и за дед му е направи нолифар за негрот. Не знам, брат, канда, брат, имаш и нямам тия. Бейн съмбари. Пет канди му. Ох, ця, ця. Там се да направим един Абадон Кер. Но така и орсата е добре. Ням. Ей, взимаха ми я ливел. Ей, ме, шанс. Поне няма да играем срещу Турса, аз много мраз да играя с Леон срещу Турса, защото мудрям един стане, то е 0 секунди. Аз тук го пусна и свършва. Прем. Трябва ми. Па.
summon the demon witch. Yes. Better get ready. Чекай, брат. Иди, викам рейсърс. Не ти трябва соло ринг. О, нямай, ти си умфъл. Пак! Ай, пах, колко. Вече цъкам на тебе, брат, се спирам. Кой им брат си е толкова? Дропа, от старта тръгнах и варя в права линия и пак стигнали преди мене и не можах да сложа ларда и хубаво, че не го сложиш, не можах да ме видят. Пак ще го сложа, брат. Не, чувай долу, те са 4 мата. Пъджа? Сложим сървър някъде. Подобър рамп, или? Да, хоп. Единия вариант беше там или друга нагоре. Да, ама на страни ще сложа копс, ще сложа сентри за мода, не ми блокира камбо. Той е сложил сентрито, брат. Ето го и него. Има два майката на маня. Много тежко. Дехам всички тия уъртове. Те са две мелета. Много тежко. Аз на лардик се едно живота, седно живота ми зависи от това лардик. Човек едно армор. Човека едно армор. Те тук само по едно армор, паца. Направи си армор. Деде, не си правиш армор. Тапше. Той кентавъра не знае, че е най-слабия. Мята е. Кентавъра е хубав герой, ами има един проблем. Не си добре хора, защото не мая само като че... Да, само това се опитвам да не направя. Да? Окей. Чакаш един пул. Знам дали е добър вариант. Прием си малко. Ууу! Ебим ти! Скара ми целия къл, бе. Жото, Леон, имам много малко рейндж, брат. Само 600, аз съм свикнал. Аз съм свикнал 100 ударил рейнджа, дам по 1000 рейндж, брат, на атаките и 600 ми е малко. Ама се свиква. Той от меле, брат, му взема една, това би мел, така. Вау.
Шефе, шефе. Шефе, шефе. Шефката, шефката. А, господин е но армор. Господин е но армор, брат. Много обичал се танки. Той кентавър е хубав герой. Няма лошо. Първо напре армор, после танкваш. Основното право на този герой. Играл съм го два пъти. Двата пъти ядах шамарите всеки път, като ме зачешат, като нямам армор. Те да се доближа, даже ги нашляпвам. Просто ме избягва, защото не мога трябва. Да, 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 ти си... Ти си господин, айде да се бием. Пък те са... Те са момчетата с армора, така с по-известни. Защото много армор има ли. Ей, той има две армор ли? Ей, хе, що спъш направо, брат, е машина. Нанял. Но... Пазят со. Толко? Той е решил тахилни, брат. Вика, вика и най-ско, вика не съм правил днеска. Вика не съм дал хъпа. Съм малко... Те са много слаби. Оу! Оу! Оу? Не, взех се добър от имата, аз ако знаеш, ще имам бил пръчка на тия само. Той нищо не каза момчето. Мълчи се и всеки трепи там. Пъджа! Пъджа, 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 пъджа. Охо-хо-хо! Голямото пръчкало. Пляс, пляс. Сикът мене с 200 бранча, дед не си ползвал и тангото, дед не си докосвал. Съм нагъл, шефе. Циганен това? Здрав. Пъджа е мислен, каза брак да кажа. А той е тука, бе. Четири, три, две... Ай, тук. Само че другата хупа е тук. Охо, гримстрелка! Гримстрелка има... Е, четвърти левел, брат. Он е преча с бима, а? Той ми изкара класа между много близо до 6 левел. 200 експеренса. Един кил кът направим и следващия ще е с лут. А той пътча го няма! Охо! То хубаво, ма. То всичкото хубаво, ма. Е, бах, но с чем се кортите да портатират на рандомите, като... Проститурваме тука, проститурваме.
Но стоям да, да направя един килл, май. Едно ще му гнал, ма. Добре. Ти не би трябвало да имаш нужда от помощ? Не, играй, чапа съм. Пока дойдеш и лош. Виж на колко и баси. Убей тия крипове, брат. Това ми пръсаха планера. Там танго тъде. О, пъч! Ела. А това може тангота. И тангота не свършват, баце. Ужас. Там, ана. Бог, тук крип, защо му зачисти тука, баце? Как ме видя? Стигна, баце. Но е бавен тъпия герой. Постоянно му бият някакви крипчета, брат. Неутралните крипове, брат, ме пръснаха от бой, честно. Атакички, атакички, атакички. Брат ги изсипва. А, така. Ако беше ударал по-рано, щях и фингър да вземал. Добре, и така става. То олен е много забавно, брат. То Сандайнк е дебел да си е бе, искам да отида там. Прибирам. Прибирай и шоу ми викали на мене. Не сме застанали брат Котъл и Лион, стоим зад него, то го убиха. И стоим зад него и водави мала, брат. Ужас. Леко шмар. Всички са на мид, брат. Смятай колко са загубили всички останали лейнове направо. Стоят на мид, брат. Смятай един бат. Може боли да ли един сузми, но най-да прави нещо екстра демидж. Пъч четвърти лево, брат. Кой да убием направо, ей тъй. Па мислим да е боли, ел. Това беше най-голямата му грешка. Но ще изчакам крипа да дойде и тогава. Ха-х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 а
може да дам как Соня възвича и сад. Това го побъркай, момче. Аз се чувствам толкова защитен. Хора, го спречи, не го учи. Брат, аз съм с тях. Бах ти играта, брат. Аз така игра не съм играл никога, честно. Много тежко, брат. Много тежко. Направо. Направо работата е леш. А, сори. Сори. Взеха ми да, брат. Аз те разбирам как не се събираме, брат. 17 минути ги бим. Те са събрани, брат, с един полейн и всеки си на лейна. Аз се събрах с офлейна и ние стояхме супер много време, но те са си фарми на лейна. Идем с офлейна, освен да знам, те са пасивни. Да, сега тям да енга си фарма добре, жалме. Мема притеснява само Зевса, ама той Зевса стои отзади, добре. Малко умира. Дела твой приятел, що уради. А? Скажи, ги убим тебе, брат, аз идвам направо. Блин, кирил.
Дъжи дъле, дъжи дъле. Ако не го виждам. То няма, да. Е, добре, бе, тоя неутрален шумай. Честно ли, брат? Да, не, бат, неутралния. Не, правилно. Я мор три да скибан до батъл хир, какво си комисич ще направи? Лошо? Колко ще умреш, не е шо? Майко, ще умреш ли? Брати си най-силния в тази игра. Там. Тук има ложен пук. Той пука труден за хващане. Колко кихам аз да като умра? А, 700 голд. Това може да спра дефенс. Там. Guys, literalmente, I'm coming. Иди, брате, там. Don't take. I'm going to. Сад, сад. Майкъл! Мога ли това да го вземем? Да, и не го... Да, то аз го имам всъщност. Те на мен. Дам... Няма блинк. О, мобайл. А. Не. Окей. Няма за лут. Я сам със скайп някъде обнали. Да. Ама моите май умират там. Другия край на картата, да. Той то се е силничък, ама... Се опитам да стигна по другия начин. Няма как да стигна. А там съм тис. Глимър? Не, не, то спок. Не играя го по-кор. Може... Добре, аз играя го с глимър като си. Но... Един глимър искам преди всичко. После си направя аганимите. Ой, бай... Фан финиш. А! Блинкаут на лекуч. Нищо, не, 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 не. А, няма проблем, аз не мога. Те, ба, Саймон съм насран, не, ба. Нищо много и дурно. Той е другия дед на Байн, Сол Байнна. Ева, тия мизерници, да еба, умри, бе. И аз тръгвам повече от него, брат, набрал скандално. Внимателската. Здравствуйте.
Окей. Тъпи в кулата, фаркът навънка. Кентавра има блинк. Кентавра вече има блинк. Блинк. И... нищо. Върче кентавра. Пъджа има блинк. Пъджа има блинк. А ще ви бай, майка, слава с мангак, с кадели ще трейдват. Аре, бе, аре, мама, просто. Бах, насран, те и също мук в бок. Мросо ми не пъти. Не трейдвач, аз сега сето никакво не ставам. Аз трябва да не струна вече толкова много пари, баце. Пак струна 500 гол, 800 гол даваме, брат. Какви си игри, бе? Аз съм рях 16 пъти, бе, брат. Това да вземем, или? Да, чай, че си барах, чакай. And then go to Tormentor, guys. Why not? Yes. Kako sti, on je level 20, jebim te. Ah. Това е сме виждал. Не лобо, брат. Няма да е той, тише се. Верам, че... Чай, чай, че избом. Вие се справите, керфул, керфул, толкова бе ебатна, уи. Ех, е, там майка ми само дейтни па ебатна. Аз идвам, сега ще почукам. Аз нямам нищо, баце. Ама може ви шо, да ги... Мама и слава, ай сега дай бог. А, сам е, къде е? Това не се беше купил. Сто-сто? Да, мерси. Това ми върши работа. Е, фак. А, нищо. Няма прочука. И пак сумати байбок ми надвесиха тук. Максата никога. Бро, лоун. Райт кликър ли? Райт кликър. Какво се прави, Шива?
Окей. Броя имаш, Ива? Е, не знам. И бай бахнах много ресурси. Сигурност не беше печелиш плей, но... Цел за тях да, купе, да се купя 4 човека за да... Да, сега се съживявам. От корма му се стане, като трябва да умри. Да? Аре, удри, че го защо мога с кептор? А, това е кептор. А те ще го гарят? Ха-ха-ха. Ема как са на байбак и пак момчетата умират за 60 секунди. Да, те по 5 левел, брат, ей тъй. Аз ако умра, виж, умъртъл съм още, тя е чрез спаун. Това е мор, трещо му и ба майка. Аре, бе, курво! Той крът на 10 пъти, бе, брат. Ето аз, с малко му бих учил мръцие и мозък. Пук, брат. Мах се да никто изчава на кристално, но... Той върви напред е това пук, брат. What the fuck? Шит, това не е добре. Аз съм много далеч. Натиска малко. Да нам узвем пай, подема га, аним сега. Минута. Но ще си взема малко хапа, брат. HP. Така. Това е бъка, брат, от циганин. Само да знаеш, има шанс да не мога да те извадим. Какъв вариант. Некои искаме, можем да вземем Рушан, като опция се пъде. Че, ще стане като купвас. Брави си, ще бием и като чекупо преди. Е, излезна ли? Там та грешка в живота ти, маняк. Само аз умрях, брат. Ем, пътко. Еге. Той известен не си направи манта, брат. Направи си Яша и Кай, го играй на right click. Много странен. В принцип не е ли с манта силата, защото... Да, защото проква, да. Ами той измисля си билд, явно толкова много ги бим, че те когато си купи сте била. Те е добре.
Но също карам с тия едно предмет, брат, да видим какво ще ми се падне. Там брат да прави килове. Или мога да убия някой. Това път на 1700 хъп, аз мисля, че толкова вкарвам султа. А вече нормален с тос. Е. Много сладко, много мил брат. Бленка колко ще е. Тежко много, брат. Гримстрелка лефна. Ето няма по-фак личност. Няма му да ги варам в фонтон. Но не мога цели скука, бати сме. А, я ще бая майката. Добре. Намерихме го, ама. То няма време. Добре бе, ако че е нормална игра, в сравнение с вчера, дед видял го пустите. Нормална вика игра на това. Това ти кажа честно. Не, вчера направо психиката ми замина. Аз като видях втората игра, бе към база му майката му за месец. Айде, айде, знам, че искате да ми ближите чурката, стига сте комендвали. Между другото, добър Леон, бро. Получи се, айде, по принцип побира по 12-15 пъти, то път много ги бих. А, няма значение. Хекса си е хекс, ти като хекснеш някой, виждаш близо да ми почна да го... Тубаня. Той Лейна беше много лесен. Пъч кентавър срещу Monkey King просто е... Не може да се доближаваш, ще се настакаш, ще го убия. Най-вече да ти се играе Рейн Саппорт. Порката, примерно, Худвинг, Мудвинг е такива лайнарино и бат майката. Ама Худвинга е по-ганя. Аз обаче ще приключвам. Да не щастие. Утре пак, ама си тризвам трябва 9. С нощи, след като ти си такова, след като ти приключи, аз цъках още 2-3 игри. Човек, мега докъсно, направо съм на 3 часа сънейте. Бяха ли наркоман? О, да, но много свежо. Но право да издържаш и най-лин. Ето казах. Не, прагра. Добре се получи предвид вчера, че ма тикаха мин героите. Но Фантома ще е бак, Русейдър. И не играеш се толкова за идея. Най-ка и ще еба. Пък беше по всякаква критика, не мисля. А той пука е ме големето му мъра, тъй ли? Молит с... Само като гледам вода... Ние те направиха грешка, то ставаха ми долу да си префарма. Какво ще стане аз? Аз имах Аскади, МКБ човек. 20 втора минута. Смел стон. Да, видях да. Аз идвам да ти помагам. Какво ти помагам да взема асистенция? Гледам те ти, скайто ти почти готово, то 17-та му тъйте. Само Коста. Чакай, аз имах и Мелстром барабар. Да бе, имаш и Мелстром, имаш и Орб в Каръжа, имаш и Фейсбук, и предмети малки също. Не беше чисто скъдема, точно има предвид, че... Аз идва 17-та му да ти скайто готово, Коста. Не, то тя малко закъсна с Батълфира. Тя му човек, чай да го е по-барал. Тя как влади 17-та минута Battle Fury, бе, човек, чудно си. Да, ми по принцип това е много бързо. Battle Fury 2, по принцип,
трябва да се лади за сметка малко по-късно от Мелстрома. Мелстрома е много по-ефтен, обаче ти позволява функционално да си фармиш предишната. Battlefield 2000 ще по-скъпо, ама за сметка ти дава мана, реген, повече демидж война и клюва, нали? Обаче Мионера пък може да ти дава пък, нали, атак спид. И мога апгрейдиш. Каза ти предпочитам Мелстрома, отколкото Battlefield. Ние обаче не сме били с някакъв скандален нет нагоре. В смисъл около 10к, което е... Като аз като губя игри, по ето начин, 17-та наборя с над 15к вече. Не, 17 хиляди, то... Аз пак, най-шът преди се занимавах с такива залагания на Дота, особено, и те вкарах 50-100 лия залагах и те по 20-30 лия за Дота за мачо и човек. И се занимавах доста стабилно, защото е те гледах 5-6 мача едновременно и на другия компютър залагах, докато гледам едновременно, нали? Защото там коефициенти много се следи. И те ми се получи човек. Аз причината да спра да залагам за Дота, освен ако не е на интернешнала, е защото на тази игра имаха Чен, Айо, Enchantress, и заложих, нали, за енимитата, защото нормално Чен, Enchantress и Айо кушто направят, брат. И те ги биха верно цяла игра и изведнъж някакъв бан тия парасас и дезолатор и Айото почна да ги чука. Абе, те реално ги доминираха. Чена имаше Сатаник, Мъка Бъди Даус, Ехо Сейбър там апгрейднатото. Искаш да ми кажеш, че на тем пора ще голан, защото тази баня дезолатор и дагър. Руинваха игри, човек. Бях заложил статичка и я загубих много сати от навика. Майка ви да е баро и не разкапане, пицеха ми парите около. Бях заложил пък да е база, пък за Чена Enchantress и ти щях да стана милионер. Знаеш колко беше коефициента? Той 10. Аз щях да стана прасурно колко. Знам. С токинта и няма да искат да ти ги изплатят после. Ще да направя 10 000 чувства, ако бях заложил за едно значение. Не, не бам, имаш проблем да си ги вземеш, брат, като вземаш и такива големи суми и правят проблеми. Това неща да ги дават. Те съм чувал, аз не съм... Давай, аз сам в Америка по принцип си плащаш, защото ти пак такова печата пари постоянно. Там няма проблем да спечелиш 1-2 милиона. Няма да умри, казвам. Ако в България пък спечелиш 1-2 милиона... Край, брат. Един приятел играл он един такова... Ти Shining Crown са човек. И на го вкара в колора. И смята и бахти късмета. Пича трябва да избира за големия джакпот дете 270 хиляди картата, де да отвори, тя беше останала тя и мини джакпота човек. И пича трябва да избереш ляво или дясно, разбираш ли? Аз викам натисни наляво, вярвай в мене. У меня не викай, ти си телерас, натисна на дясно. И му се фан на минита. Аз викам, ако беше слушал батка си, сега ще еш да си най-богатия, който познал. Ама тъй, като не слушаш батка си. Ими хубаво. Да. Какво кажа ми, утре планът имам сили да игра, които ме съмняваш, защото се връщам 9 вечерта и после пак съм на работа на следващата си. Прилягам. И те, най-де, зачуй ми, брат, пиши. Окей, айде. Айде, нека. Тук сега имам един специален гост. Много съм напихни, знам, направо! Няма какво стане. Ще спиеш да се прибереш? Няма проблеми, те ще ме приберат, бе. Кой ще дойде тази? Тата сигурно, да я знам. Ще видим майката, бащата. Кой дойде, брат? Няма значение. Няма проблеми. И какво е с кефта парти? Добре се получи. Да, бе, много този Димофей. Искаш да дойде пак? Ще го поканеш да дойде пак? Е, давай, как бе, да идва след две седмици пак. Ще разцепим, няма кока. Фен ли си на Димов? Че как? Ама не му знам много песни. Съм знам ги, ама не знам от кой квартал е такова. На колко години си? На 14. На 14 години вашите знаят. Ето, виж,
Сега ти давам шанса да си лафиш с Димов. Ако може да зададеш един въпрос, какъв въпрос би му задал? Как е газето? Ко става? Я знам. Как е газет? Как е газет? Как е газето, брат? Не. Това е най-добрият човек. Това е най-добрият въпрос. Този въпрос по-добър няма. Мога да го намеря в Инстаграм, че е топ. Димчо, пак Димо. Фен ли си на Димов? Че как? Ама не му знам много песни. Също знам ги, ама не знам от кой квартал е такова. На колко години си? На 14. На 14 години вашата знам... Ето, виж, сега ти давам шанса да си лафиш с Димов. Ако може да му зададеш един въпрос, какъв въпрос би му задал? Как е газето? Ко става? Я знам. Как е газето? Гърми работата, батя, знаеш, нали? Трябва. Още разцепим, няма кога кава. Фен ли си на Димов? Че как? Ама не му знам много песни. Как е газето? Как е газето? Честно. Още разцепим, няма кога кава. Фен ли си на Димов? Че как? Ама не му знам много песни. Също знам ги, ама не знам от кой квартал е такова. На колко години си? На 14. На 14 години вашата знам... Ето, виж, сега ти давам шанса да си лафиш с Димов. Ако може да му зададеш един въпрос, какъв въпрос би му задал? Как е газето? Ко става? Я знам. Как е газето? Гърми работата. Газето гърми. Отговора не е зле, брат. При бакса. Остаться компания.